Добър вечер, вие сте с История БГ. Днес, 1 февруари, България отдава почет към паметта на жертвите на тоталитарната комунистическа власт в периода 1944-1989 година. В История БГ многократно сме дискутирали около тази тема. Миналата година посветихме и един цял брой именно за нея. Но от днес, от тази вечер, ние започваме един, да го наречем експеримент, макар че в историята експериментите не са нещо много позитивно. Ще се опитаме да разгледаме съдбата на българските правителства от освобождението на България от османско владичество насам. Нека да видим най-напред как започва всичко. С указ номер 1 от 5 юли 1879 година на Александър Батенберг е назначено първото българско правителство след освобождението. Ден по-късно, на 7 юли, князът издава и втория си указ за създаване на митници по южната граница на княжеството с безмитен внос за стоките от източна Румелия. Това е първият управленски акт на българските държавници и първата стъпка на България към съединението. И макар под силна руска опека и контрол, в краткото си управление от 142 дни, първите държавни мъже трябва да решат трудните въпроси на началото. Трудните въпроси на началото ще се опитаме да разрешим и ние с нашите водачи в сложния лабиринт на българската политика. Професор Нина Дюлгерова, експерта по история и теория на международните отношения с акцент Русия, Балканите и източния въпрос. Специализирала в Русия, Италия, Азербайджан, Холандия, Съединените щати и Полша. Установила, че политическите процеси в княжеството се развиват в сблъсъка между управленската некомпетентност на формиращия се български елит и диктата на великите сили. Доцент Веселин Методиев. Преподавателя по нова история на България в Нов български университет, бивш вице-премиер, министър и депутат в 4 парламента, изследовател на българските държавни институции след освобождението, автор на първата история на Министерския съвет в началните години 1879-1886. Професор Милко Палангурски. Преподавателя по нова и най-нова история на България в Великотърновския университет. Автор на книга за историята на княжеството, който твърди, че Конституция можеш да приемеш, можеш да изпишеш и името и на своя бастун, но конституционалист не можеш да станеш за един ден. Професор Петко Петков. Преподавателя по нова история на България в Великотърновския университет, председател на Великотърновския клон на Съюза на учените, изследвал развитието на идеите за държавно управление и институционалните отношения в княжеството и царство България от 1878 до 1912 година. Така, вече сме в студиото с нашите гости. Между другото, днес наградите са ви предоставени, т.е. по-скоро това са техни книги, две от тях наистина са предоставени от тях. Така че бъдете активни във Фейсбук. Само ще ви помоля там постовете да са по-кратки, по-збити, ако искате. Разбира се, въпросите ви да бъдат зададени в ефира или да бъдат изписани отдолу. Също така и в... как се казваше? Това Twitter се казваше, вече забравям новата терминология. И в Twitter там също може да задавате вашите въпроси. Това важи и за вас, публиката ни тук. Тази вечер публиката ни от любимата ми гимназия, Национална гимназия за древни езици и култури, от Румънската гимназия, която започва да ми става също любима. Разбира се, винаги имам поне един-двама любимци от УНСС и студенти от Софийския университет. Бъдете активни, защото наградите са ето тези книги. Това е книгата, предоставена на любезно от издателство Сиби на Милко Палангурски. Прощавайте, учредителите. Ето тази книга ще получи един от вас. Съвсем по темата, за която ще се говорим след малко. Петко Петков също ни предостави една своя книга Българската православна църква и държавната власт в княжество Царство България 78-912.
Една книга, която аз не познавам. И ако знаех, щях направо да се открадна вместо да я давам за подарък, но нищо, ще се разберем. И професор Нина Дюлгерова, българо-руски акценти на третата българска държава, политика и дипломация, един от много важните проблеми, за които неизменно ще става дума в цялата ни тази поредица. Казвам поредица, защото с днешния брой ние наистина започваме една поредица. За сега не сме ограничени във времето, така че всичко зависи от вашия интерес. Ако видим, че интересът е голям, току вижте сме стигнали до 2016 година. Но ще видим. Така, нека, господа, веднага да започнем с думите на един от най-сладкодумните български разказвачи, които може би не са много съвсем исторически, но пък са исторични за сметка на това, с Симеон Радев. Да видим първото българско правителство. В кабинета влизаха най-просветените хора от консервативната партия и макар лишени от личен опит, бяха запознати поне на теория с управлението на модерните държави. Доктор Атанасович, бивш професор по медицина в Букурещ, бе стар човек, неспособен вече на инициатива. Марко Балабанов, богослов и юрист с твърде малко воля и никакъв кораж. Димитър Греков бе човекът с най-големи дарования и култура, но с буен темперамент, недисциплиниран, епикорейска натура. Начович няма да остави почти никаква следа от организаторска дейност, но около името му ще се създаде една легенда и неговата мизантропия ще мине за тайнственост, а страстта към канцеларската работа за реформаторство. Тодор Бурмов, добросъвестен човек с най-благи намерения, но напълно неподготвен за ръководеща политическа роля. Генерал Паресов, обикновен офицер от руския щаб, с претенция да играе голяма историческа роля в новата държава. Повечето от министрите нямаха авторитет в страната. Името им не бе свързано с народните борби и не звучеше героически. Тяхната физиономия на кабинетни хора бе чужда на народа. Така, предното предаване, което имах удоволствието да водя, се занимавахме точно с така нареченото временно руско управление в България, веднага след освобождението. И тук споменавам го не случайно, защото в крайна сметка според думите на Симеон Радев. Разбира се, това правителство на консерваторите е съставено под давление, под съветите на Давидов. Тоест, по един или друг начин, под давлението на Руската империя. Може би да започнем от тук. Какво е наследството, което получаваме от това временно руско управление и как стигаме наистина до това правителство? Може би с вас. Да, бих казала веднага, че когато коментираме българската история след освобождението, тя минава поне през първите няколко десетилетия, преминава под знака на Русия. Русия като дипломация, Русия като политика, Русия като интереси. И когато коментираме временното руско управление и последствията от него, не трябва да забравяме, че всичко, което се случва, или всичко, което е част от българската история, е свързано с най-важния момент, че са регламентирани и съответно се правят опити, разбира се по-български, да се реализират решенията, постигнати на Берлинския конгрес, което означава, че временното руско управление вместо 2 години 9 месеца, след което съответно действително руският дипломатически агент Давидов ще бъде този, който ще решава нещата. Разбира се, Александър Батенберг не трябва да забравяме, че един 22 годишен младеж, който идва също без опит и който през следващите месеци и години, поне до 1885 година, ми прави впечатление, когато се запознавах и съм чела различни документи от тези периоди, че той се опитвал да балансира в един много сложен кръговрат или пъзел, може би, защото той се стреми да постигне и да утвърди своята власт, стреми се да угоди и чрез огаждане на руския император, най-вече Александър III, и разбира се да защитава австро-унгарски и германски интереси, в резултат на което се стига и до неговата безславна участ след съединението 1885 година. Да, така, още повече, нещо повече. Всъщност, още първият сблъсък е точно между тези интереси по въпроса около железницата. В коя посока да бъде изградена железницата. Нещата са много по-яснички и много по-простички в началото.
Сега в момента всички ученици ви обичат. Не обичат да се в крайна сметка Берлинският договор е постановил, че трябва да има разработена една конституция под ръководството на временната руска окупационна власт. Това е свършено. От тук нататък трябва да стартират институциите. Князът е избран, дали ще бъде Александър или други, да бяха пратили сам Бернарец на император Александър II. И него щяхме да изберем без проблеми. Така е волята в момента случай на императора. Но както казва самия Петко Каравелов, тук ще го цитирам, не ми от най-любимите любимци, но той е прав. Ние имаме един голям проблем. Проблемът е просто, че нямаме закон. И това е онова, което фактически липсва на страната. Липсва традиция, липсва начин на формиране на институциите. Това за първи път ще се случи. Ще случва се изграждането на правителство. Това правителство по Конституция трябва да проведе избори за парламент и така да се каже да се оформи триъгълника на властта. Споменахте сакралната дума Конституция. Ще ми се да зададем един следен въпрос, който между другото много пъти на мен са ми го задавали. Аз съм дал един отговор, но да чуем вашия отговор. Как така се получава, че Руската империя, която е, може би, една от най-тираничните власти по това време, дава на България една от най-демократичните конституции по това време? То това описа до Берлинския договор. Да го чуем. Не само това, извинете, само една реплика. Русия, по принцип, когато утвърждава своята власт, дали ще говорим за границите, които тя разширява по същото време, 70-80 години Кавказ и Средна Азия, дали ще утвърждава или ще направи опит, тя има голямо желание да утвърди своите позиции в така наречения форпост, според нея, България. Тя прилага един и същи принцип, но ако в голямата империя, която разширява своите граници непосредствено там в един или друг период, не период за десетилетия и бих казала векове, се утвърждава Русия като основен принципал, то в България тя действително следва този принцип, който е характерен за Руската империя. А именно, тя утвърждава първо, запазва, макар че тук няма, създава си в случай един местен елит, който я подвежда. Дали не говорим за консерватори? Подвежда, разбира се, защото ако я слушаше много внимателно, ако този елит или тези представители слушаха много внимателно и много добре, утвърждаваха и реализираха решенията или желанията и целите на Русия, нямаше да се стигне след режима на пълномощията до един голям минус в понижаване на руското влияние, да не говорим за 10 години прекъсване на отношенията. За два термина подвежда. Първо, аз мисля, че тъй като българи би трябвало преди всичко да са патриоти в онзи добър смисъл на думата, т.е. по-скоро Русия се излъгала в очакването си. Може би тази перспектива е по-правилна. Вие, което казвате, аз го използвам другия термин, но със същото значение. Така е. Може две уводни неща пак. Като говорим така, като за начало, не трябва да забравяме, че руската роля в българското княжество е, как да кажа, подсказана още от самия начин, по който е заявено желанието да има българска свобода. Това априлско въстание, което българите направиха, имаше за цел да застави великите сили, най-вече Русия, да се намесят. И волю-неволю тя се превърна във вътрешен фактор в България, то за дълго време. Така че нейното влияние в страната и другите западни държави признават, макар и с неохота, и не отричат. Аз искам да кажа друго. За Конституцията мисля, че ще стане дума и за моето особено мнение. Тя може да е модерна, но какво значи демократична, след като една институция има изключително правомощие и доста ясен превес над останалите, и след като и това е монархически институт, и след като трите власти са само формално разделени. Аз имам предвид друго. Българите имат известен опит. Екзархията аз наричам протодържава, а те там са си организирали една конституция, екзархийски устав и едно управление на екзархията, което е наистина много демократично. Само че този екзархийски път, бавния, еволюционния на протодържавата, трябваше му време, за да порасне, да се развие и да отхвърли османското господство, владичество и тирания. Беше прекъснат. Пътя беше прекъснат. Успяхте доста термини да сложите едно до друго, така че от никъде да не ви атакуват. Доцент Методиев. Добър вечер. Първо, вечна им памет на загиналите на тая дата. Достойни и достолепни хора са си отишли наистина. Да влеза в разговора за Русия. Има поне две Русии в това време. Едната Русия на император Александър II, който е известен като реформатор, като човек, който е имал амбиции проевропейски. Много руски императори са имали такива амбиции, отишли са си без да ги реализират. И след това е император Александър III, след смъртта на баща си,
човек, който е направил изключително големи бели на България в периода, в който е бил император от 1881 до 1894 за Конституцията. Аз изцяло споделям казаното от колегата Петков, че Търновската конституция е блестяща в своята първа част, където се уреждат обществените отношения. Свободата на словото, на печата, на сдруженията, което е дело, както написа един юрист, професор Мария Манолова, преди много години в своята книга "Създаване на Търновската конституция", на една група интелектуалци, начало с професор Градовски, когато руският проект от временното окупационно управление се връща в империята, се върна обратно с санкцията на върховната власт. И именно тези професори, тези учени, които са знаели, че в тяхната Русия никога няма да се случи подобна демокрация, са направили един интелектуален такъв принос. Втората част обаче, там където са уредени въпросите на държавното устройство, възниква следният въпрос и дано да стигне днеска или следващия път време да го разискваме. Как ще се уредят институциите на трите власти? Ще остане ли монархически институт глава, която ще се разпорежда и на практика с тези власти, или ще се появи свободната воля на избирателите, забележете. В това студио професор Палангурски казва четвърта държава в Европа, която ще се здобие с такъв механизъм малко по-късно. И тази свободна воля на избирателите ще формира институциите на законодателната и на изпълнителната власт. Това е бил много интересен въпрос. Към датата на възникването на първото българско правителство, тези неща са били описани в Конституцията и в крайна сметка не са се развили. И още нещо. В нашето учредително събрание, за което професор Палангурски има тази прекрасна книга, и всички ние по-малко сме изследвали неговите текстове на това събрание, има един голям конфликт. Има скандал, който според очевидци като Димитър Миринов стига до физически сблъсък. Има стачка на консерваторите. Те напускат заседанието тогава, когато ще трябва да се разглеждат самите институции на държавата. Те се приемат в една друга ситуация, не като предходната част, не през дебат, защото има прекрасни дебати и за безплатното образование, и за ролята на църквата, за Сената, който предизвиква сблъсъка, нали, когато те се срещат физически. Така че тези неща в самото възникване в никакъв случай не могат да бъдат наречени, че са уредени демократично. Българската конституционна практика е тази, която ще даде път на едно или друго. Ще даде плътност. Малко по-късно. Ставаме един въпрос веднага. От УНСС. Въпросът ми е следния. Не може ли да се разгледа всъщност това, което Русия се опитва като демократични неща да ни даде, като демократично начало, да се разгледа като едно опитно поле, да види какво става, какво може да се приложи в Русия и ако решат... България след това евентуално се пренесе в Русия. Аз мисля, че... Има един само момент, който може да се използва в този повод. Това е, че Сергей Лукянов, който е автор на българския, един от авторите на българския проект, е натоварен от император Александър II да разработи нещо подобно за Руската империя. Но както знаете, поредният 8-ми атентат прекратява тази възможност. И то, между другото, в момента, в който дебатират българската конституция. Въпрос по темата, предполагам. Георги Антонов, УНСС. Има ли причина в България да не бъде тогава въведено имуществения ценз и образователен ценз? Кой? Може ли да кажа? Един от единствения български проект за конституция, така наречения рапорт, има един много скромен ценз. Или 100 гроша данък, или някакво недвижимо имущество, или гимназиално образование. Това изключва от избирателния списък една нищожна част от обществото. И въпреки това скачат либералите и демагогстват, че тук се посягат народните права и общо взето отпада тази малка ограничителна рамка, което довежда до принципа за всеобщо избирателно право, а в първия избирателен закон и то е урязано по полов и друг признак. Да. Това е абсурд да мине, защото това е онзи момент, в който цялата демагогия на дядо Славейко се изкарва на преден план и обяснява, че ние Камила през иглени уши ще мине, но не да лишим правата на хората и гражданите. Така нататък. Това при този пълен, така да го кажа, подем на всеобщата вяра в правото и възможността на българския избирател да бъде ограничено е абсурд. Няма никакъв шанс. Така, добре. Дека сега пак ще се прехвърлим малко към епохата, да видим през погледа на един чужденец, който идва за първи път в България. Как вижда той всичко това, което се случва тук, в София, в парламента?
Първи впечатления от София. Крива улица с дървета, ориенталски дюкянчета и страшна кал. Голямо село. Най-после открит площад. Наляво едноетажна къща с 16 прозореца и стража пред входа. Това трябва да е дворецът. Пред двореца заградени наченки на някаква градина с кьошк за музиканти и кафене. Навсякъде се виждат само едноетажни турски къщи от кирпич и дърво. По улиците огромни гьолища. Българска Венеция. Наляво се издига голяма дървена сграда, каквито се строят у нас за изложба на добитък. Цялата с малки знаменца. Това ще е навярно Народното събрание. Преди седмица, веднага след тронната реч, партиите едва не се сбили. Каравелов е председател, с бозово палто, с ръка подпира главата си навчесан. Парламентът – огромно губене на време. Много празни приказки за патриотизъм и малко дела. Груби материални интереси. Така, не е много радостна картинката, между другото най-радостна и за друго, защото доста ми напомня и на сегашния парламент до някъде. Също казва Раковски в Дунавски лебед, нас не трябва уставно правление, нежели демократическо събрание, като в Париж, където много говорят, а малко работят. Централно-европейския поглед е много пократителен за това, което се случи по българските изби. То, между другото, не е само. Той има много по-страшни картини описани по това време, но това е положението. В крайна сметка това е и елита. Това е времето, това е държавата, това е нацията. Сега почнахме с елита, той е такъв, какъвто е. Аз имам един любим герой от тези, които са подписали Конституцията и той от най-активните либерали, дядо Цеко войвода, който няма бойно събитие в балканската история целият 19 век да не се е включил. Накрая дори слага златното габърче на прословутото самарско знаме, с което тръгат българските пълченци, чете пространствената реч и така нататък. На 70 години мина Троянския Балкан начело на генерал Карцовите войски. Като идва като народен представител, пита княза и като чува, че трябва да се плащат данъци, знаете ли какво пита? Княже, какво това чудо? Данъци ще плащаме. За това ли се борихме? Тоест, идеята на българските поръстроители, що е това държава, е много относителна. Както и на техните избиратели. Сега да видим кои са обаче тези първи български поръстроители. Визирам, разбира се, първото българско правителство. Изключвам от него, разбира се, военното министерство, което и правителство по-нататък винаги е в руски ръце. Но тези хора, именно от средите на консерваторите, те не са нито бившите войводи, не са хора, които са известни имена от борбите. Това са хора, които народът на практика не познава. Не познава. Винаги е така. Има една приказка. Умните организират, храбрите осъществяват, хитреците се възползват. Дали ще говорим за революция или нещо друго? Няма да ги познават. Значи, че лице на българското национално освободително движение в чужбина, той е още от преминаването на четата на Филип Тотио в емиграция, преди един много сериозен род. Той е с прекрасно виенско образование, с много добри познания. Няма просто акция, в която той да не участва в чужбина. А за един Димитър Греков просто така се е случило. Той е българин от басарабските българи. Завършил е Болградската гимназия с най-високо стипендия, с стипендия на румънското правителство е пратен да учи право в Париж и се връща и назначен за съдия в Браила, румънска Браила. И когато той идва в България, съвсем логично се предлага на българското население. Не ги познавали, но в крайна сметка, като турим чертата, те двамата имат 26 министерски портфела заедно и 30 участия в парламента. Те са рекордьорите в българския парламентаризъм. Тоест, дали са познати или не, в крайна сметка, някак си инстинктивно тези хора са включвани постоянно в управлението, защото няма кой друг да напише закон. Познатите лица. Не само познатите, грамотните лица, които знаят, що е това закон, знаят, що е това устав, знаят, що е това е член. Ако не могат да го измислят, поне могат да го преведат и да го припишат. Добре, аз прочетох, мисля, че беше при Симеон Радев или къде, че едва ли една избора върху Бурмов пада, защото бил единствен, който имал хубава къща в София. И Александър Батенберг е ходил там. Не забравяме, че княз Александър I, както мисля, че е правилно да се казва, Батенберг е родил в име, той е избран с това звание, предлага в началото на двете групи, които никак не са партии все още, да се съберат заедно. Да, точно така. Това е първата идея. И им дава 2 седмици. Княз Александър се заклева 26 юни в вярност към Конституцията, пък правителството е чак на 5 юли, но Каравелов и Славейков отказват с тези
враговете от събранието и си внушават идеята, която няма никаква конституционна основа, че като са имали мнозинство в учредителния парламент, значи трябва сами да управляват. Също ще стане и през второто правителство на Климент. Точно така. А този сблъсък, как се го обяснявате от самото начало между тези две фракции? В смисъл, той по-скоро поколенчески сблъсък ли? Или всички знаем колко пренебрежително е отношението, примерно, на един Захари Стоянов към интелигентите, а тези са точно такива в този случай? Само една реплика към това, кой кого познава в 19 век. По телевизията, по интернет, по какво да ги познават? Така Ще, какво искаме от тия хора? С какъв акъл сме в момента? С акъла на хората от 21 век. Ние сме неадекватни към 19 век. Абсолютно. Тези устройства, деца ни по джобовете, имало ли ги е в 19 век? Не, но да речем, един Стефан Стамболов са го познавали. Става дума за нещо. 3 месеца минава от едно Марко място Балабанов до заради друго. обиколката му и Не, той е редактор на 96-та година Европейска Драган Цанков също, Каравелов също. Добре. Така, Никой не го знава, освен че е брат. Може да го знае, че си на Любен Каравелов. Вие ги изброихте току-що всичките министри от първия кабинет, че са много добре познати хора в средите на българската интелигенция, в горната част на българското общество, което се занимава с обществените дела. Да се занимава цялото общество с обществени дела, това, който го говори, значи е популист. Популизма има страхотни успехи в учредителното събрание и след това. Тоест, в началната българска политическа история популизма печели. Това е факт, който не може да бъде заобикален никога. Не печели здравия разум, което също е факт, който трябва да бъде казван и да бъдем спокойни, когато мислим върху тия неща. Кой е здравия разум тогава? Консервативния. Простата причина, това, което казва колегата Петков, когато си написал един рапорт за Конституция, в който си изборил началата, по които се построява една модерна държава на европейците, когато си в състояние да произведеш самото действие в после, да изградиш институциите, ти си наистина много мощна политическа фигура. Те са били такива хора, тия деца са подписали този рапорт. Те са в състояние и са го правили и в последствие. Ако има шанс, ще разкажем и това ден по ден, след този 7 юли нататъка. Между другото, повечето текстове от рапорта влизат в Конституцията. Само, че по друг начин. Тоест, вие мислите, че ако, примерно, правителството беше ставено от либералите, това нямаше да се случи. Това нямаше да е добро начало. Това ли искате да кажете? Не казвам такова нещо. Казвам обаче, че нямаше кой да напише законопроектите. Когато имаме едно правителство, което наричаме преходно в науката, служебното правителство, което е второто, и когато идва третото, което печели избори, и което печелейки избори партия, князът, издава указ, че назначава председателя на спечелилата избори партии за министър-председател и по негово предложение, което го няма в Конституцията, назначава останалите министри, т.е. чиста парламентарна демокрация, пак да кажем четвъртата в Европа, която тръгва на 20 март 1880. Тези хора, за които споменахте, Иречек, Симеон Радев, казват, те вземаха проектозаконите от предните две правителства и ги пуснаха в парламент, защото те не могат да изработят законопроекти. Законопроектите са изработени от консервативното правителство на Бурмов и от служебното правителство на митрополита Климент. Тогава епископ Климент. Добре. Няколко случаи има, на когато закони, които са без страната, не може. Примерно като наказателния кодекс, като закона за адвокатите, са провалени в парламента, макар и малко по-късно, само защото произхождат от другата партия. Чисто политически. Втория кабинет на епископ Климент, който е, както каза колегата Методиев, служебен, всъщност по нашите съвременни разбирания, работи много упорито и по тази задача, макар че я няма за цел. И той е първият кабинет с програма, публикувана програма. Съдебният министър Греков и направи така, че Върховният съд да издава тълкователни решения, които окръжните съдилища да искат и да ги прилагат, а не Министерството като административен и политически орган да им казва какво да правят. Тоест много неща от рапорта, тези зрели принципи са вкарани в практиката, малко като наредбите закони и източно-малийската история. А след това вече идва градивното строителство. Просветен закон, съдебен закон и общинско самоуправление са завещания на Климент към следовниците му. Добре, при това положение как да си обясним, едва ли ще кажете, че е на личностна основа, как да си обясним този провал на личностна основа? Дядо Жавеков обяснява на Тодор Икономов, който те много добре се познават. Въпросът, Тодор Икономов задава въпроса, как така може да ме атакуваш по този начин? Ние с тебе сме изяли троба сол в Цариград, борейки се за националната идентичност. Той му каза, какво да направя, имам 5 деца да храня.
Това обяснява много Социалния неща, момент казвам винаги. често, за съжаление. Или до някъде пак да го цитирам дядо Шовек, остани да сен. Така че Боков да ме извинява, не го е измислил той, както си мисли, в началото на 90-те години. Има го този елемент. Има го, ако щете, чисто как така тези учените, тези глави, които владеят по няколко езика, не стига, че са учили, че са имали финансите на техните родители, че да успеят, сега пък ще ни казвате какво да правим. Но също в един момент, когато вземат властта, разбират, че без тях не може. Но и за слава на българския избирател трябва да ви кажа, че въпреки всичко винаги е вкарвал в парламента. Може да е малка група, но едно твърдо ядро, особено консервативното до Съединението, па и след Съединението, което регулира, вкарва все пак в някакъв опит политическите игри да станат по-човешки и да се гласуват някои законопроекти. Включително в началото на Стамбуловия. Естествено. Стамбуловия режим се крепи изцяло на консервативни. До Стамбулов ще стигнем. Въпрос става. Теодор Йоргов, добър вечер. Теодор Йоргов от НГДК. Първо, вечна памет на жертвите на червения терор и второ, въпросът ми е силен ли е монархическият институт, докато консервативната партия е на власт и бива ли той после ограничен, когато идват либералите? Виждам, професор, че сте готов. Конкретно, той сам по себе си не може да бъде силен. Конституцията му дава големи правомощия. И ако Александър е млад и не успява да се възползва, то Фердинанд доста добре ги използва. Това е най-дълго използваната конституция. Силен ли е княз Александър? Мисля, че до известно време да, но после се полъгва. Тегли си от коловата карта един жокер, руски, но се оказва черен Петър. Имам предвид двамата генерали, 82 година. Защото когато си укрепваш вътрешните позиции с външни козове и с силата на една монархия, която не търпи еднозначно отношение и след една година им кажеш свършихте си работа, добре е да си ходите, ти излагаш на поражение не само собствената си кариера монаршеска, но съдбата на България до някъде. Това е един по-сериозен въпрос, защото външната политическа намеса и участието на Русия, особено на вътрешните политически борби, си от първите избори. Значи и двете партии експлоатират Русия колкото си може. Така, между другото, точно това гледам в момента. Страшно много въпроси имаме във Фейсбук. Именно до каква степен, колко е силно, колко е фатално руското влияние в този исторически момент точно. Фатално или не, това е много трудно да се каже, но е използвано, експлоатирано. Във вътрешно-политически план това е страшното. Външно-политически е малко по-различно. Нека да се разберем за нещо, което не трябва да забравяме нито за миг. Временното руско управление и всички правителства след него, аз слагам една граница в Съединението, реално погледнато Батенберг също няма, прав сте, колега Петков, Александър I, няма опита, няма възможността и единственото, което може да прави, да се опитва и понякога успешно, а като цяло без голям позитив, използва това, което му под ръка. Под ръка му е руския Александър III. Не Александър II. Той с Александър II не успява много добре да се сработи, докато с Александър III достига това, което е неговата цел. Режима на пълномощията. Властта, това, което винаги привлича и същевременно е пагубно за всеки владетел, който е тръгнал да търси абсолютната власт. Но има и още нещо, че във външно-политически план, прав е колегата Палангурски, във външно-политически план Александър Батенберг се опитва да решава проблеми, но тези проблеми на практика са резултати от ситуирането на България като нов играч на Балканите и същевременно българските правителства трябва да се справят с проблемите, чифлишкия въпрос, които периодично възникват от страна на Османската империя, от страна на Гърция. Германия, Австро-Унгария също много сериозно започват да притискат българските правителства, преследвайки своите цели, свързани най-вече с железопътните проекти. В един момент се намесва и Англия. Англия, която много странно, поне за мен беше изненада преди време, когато четох, английска фирма дава много пари, за да бъде реализиран именно руския проект. Руския проект Русе-Варна, който, разбира се, не се осъществява и тук действително всички с гордост можем да кажем. Не, говоря английския. Имаше такъв проект и английска фирма дава пари. Там е една огромна, почти газпромовска история. Една частна... Това е един частен проект, който трябва да обслужва геостратегическите интереси на чужда държава под гаранциите на българския данъкоплатец. Такова чудо няма. Дори Петко Каравелов се хваща за главата, като
разбира цялата същност и казва, не, това няма да мине. Самите руснаци се усещат, че няма икономическа възможност. Не се реализира. Има и решение на Берлинския договор, да го приключим с този железопътен въпрос веднъж за винаги. Берлинския договор казва, България първо трябва да изпълни задълженията на Османската империя по строителството на железопътните линии. Тоест да вържи Виена с Цариград и да откупи железопътната линия Русе-Варна от англичаните, което помогна между другото на Съединението. Така че железопътният въпрос, самата Русия не е много неясно какво иска, защото това са в известна степен не само геостратегически, има ги, няма никакъв случай, никакво съмнение към това, но в този момент тя строят не Байкало-Амурската, Транссибирската железница. Княз Хилков, който я строи, и между другото пратен в България да види какво ще правят тези железопътни линии, но се разбира, че няма пари за това нещо и братята Гинзбург казват, че много прекалено скъпо е. Това подобен проблем и напрежение има около БНБ с руската идея акционерно дружество в Париж. Ама има една много интересна идея и сега ми припомняте. БНБ, руски банкери и финансови кръгове още от първото правителство искат да се превърне в акционерно дружество. Точно. Обаче 1883 година, когато най-накрая се вкарва в събранието и се гласува, много интересно, че след това решение на 16 юни 1983 година се подписва най-накрая този българо-руски окупационен договор, съгласно който се регламентират именно тези заявки и плащанията, които трябва пак, следвайки член 22 на Берлинския конгрес, България е длъжна да плати. И реално погледнато 28 милиона златни лева. Отделно румелички. Не, това са рублите, а пък другото са левовете. И в крайна сметка 1902 се плаща с големия френски заем от банка Париба. Това, между другото, в едно предишно предаване засегнахме точно този въпрос, но господа, сега към вас пък двамата, защото вие най-много си мълчите. Кои, както бихме казали днес, ако може много накратко да очертаем, кои са приоритетите на това първо българско правителство? Първият приоритет е да се проведат избори. То е назначено, за да осъществи състояние от не държава в държава. Това е окупационна власт. Тя си отива. Остава празно поле. И тежката задача се струпва върху тях. Втория приоритет – да се изградат министерствата. На 23 август 1879 година излиза указ на княза, с който се изгражда структурата на министерството. Създават се различните отделения и дирекции. Сега да не звучи популистки, че най-малко това искам да кажа, но примерно Министерството на просветата, случайно го избирам него, е имало 8 чиновника. Тоест, то се структурира през малко. Прощавайте, смай се, защото прочетох някъде, вече забрави къде, че съпругата на Бурмов, когато той дава веселата вест, че е поканен от княза да оглави правителството. И тя го връща и му казва, вземи още едно министерство, да вземеш двойна заплата, но в никакъв случай не е Министерство на просветата, там няма пари. Вземи на вътрешната работа. Да, сигурно е легенда. Да, вероятно. Защото е първият вътрешен министър. В този момент, да, това е точно така се градат митовете. Конституция забранява това. Градат се митове по този път. За пари да се говори в 1879 година е като да се говори за пари в 1997. Аз мога да направя тази аналогия. Пари няма. За парите само едно изречение, се извиня, ще прекъсвам, но бюджета, който руснаците са заложили към този момент е 23 милиона франка. Руските власти, понеже вече накрая го ударят на уволнение, бих казал, и българските техни подчинени в крайна сметка, въобще не събират данъците, успяват да съберат 6 милиона. Тоест държавата е пред тотален фалит. Буквалния смисъл на думата, така че той е много прав, като твърди, че финансите са в основата на това, което трябва да се направи първият момент. След това за това Каравелов толкова яко се хваща точно с събирането на данъците и се фиксира. И се фиксира върху Каравелов, преди да отиде при тая тема с данъците в 80-та година, не става да репликира в първото обикновено народно събрание своя съратник Стамболов, който казва, ще запишем в тронното слово, че нямаме доверие заради финансовото управление на страната. Става министър Начович и казва, аз съм финансови министър. Към кое точно от финансовото управление нямате доверие? Връща се Стамболов на трибуната и казва, нямаме доверие, господин министър, защото сме повече от вас. Това е аргумент от политически характер. Избирателите, които са зад нас, са повече, отколкото са зад вас. Тоест, въвеждат се. Аз на това винаги съм отбелязвал. И като по-млад, когато се занимавах и изследвах неща,
вниманието си. Там съм събирал. Тези хора, излизащи от една деспотия, от една нереформирана империя, разпадаща се, просто падат парчета от нея още от края на 18 век, да вземат инструменти, които работят в Великобритания, които работят горе в Скандинавия, където времето е успяло да ги наложи, и да почнат да работят с тях толкова бързо. Това са остри сечива на политика. Не се порязват, а почва да работи. Какъв бил княза, питаше младия човек? Куражлия. Защо? Първо, защото се отказва само от властта си. Млад, стар, куражлия мъж. И второ, защото същия този човек има коража да им каже на руснаците: сега си отидете у вас. А след него министър-председателя да каже на военния министър Кантакузин през септември 1883 година: господин министър, ще участвате в заседанията на българското правителство само по вашата част, иначе сте свободен. Къде ги тия коражливи мъже, които се държат по този начин и отбраняват собствената си територия на държавни институции? Нямаме княжеска власт. Не, има и нещо друго. Нека да се разберем. Има си кораж. Един по един, Значи, нека да се разберем за нещо. Той изпраща и изхвърля Соболев и Калбарс, но иска да му върнат Ернот. Защото се оказа, че той за него много по-полезен и много по-гъвкав и като съветник е много по-действащ. Да, този ограничен офицер. Да, но той е най-добрият съветник. Това е реформатор за Финландия. Не спорим, обаче фактът е... И за нашата армия. Той си тръгва и с репликата: аз не искам да остана, защото тук има само подли хора. Край на цитата за Ернрот. Значи има руснаци, той даже не е руснак, той е финландец. След това идва още един Кояндър, който също е финландец, който пък е кулминацията... Избягва буквално смисъл от българските проблеми, казва: тук не могат да се оправят. Точно така. Откъде идва? Той идва от министър-резидент на Черна гора. Просто идват странни хора, които идват и смятат, че могат да се движат и да работят и да ръководят, даже да натрапят своята позиция на българския управленски елит, в случай на Батенберг. За Кояндър съм чала, че той отива и почти като Хрущов, едва ли не сваля обувката от краката си и удря по маста и настоява: искам това, това, това и това. Иска ограничение на тази демокрация или на това, което все пак се установява през тези години. Иска всъщност връщане назад, но нещо, което той смята, че е безапелационно. Това, което се установява, е парламентаризъм. За руски генерал това не е познато до ден днешен. В смисъл, там никога не е установявана такава форма европейска на демокрация. Тези хора, които има експерт, експерт по административна реформа. Той прави в Финландия, човек. Когато епископ Климент поема второто правителство, той го поема с ясното съзнание, че бъде служебен, като направи избори и се състави камарата. Неговите колеги обаче, Начович и Греков, смятат това да бъде дълго правителство, което да подготви нова конституция, такъв проект има на Стоилов, и да разтури второто събрание. Когато се избира второто събрание и той му е гарантирал свободата на изборите, със специални грижи за това, той подава оставка, макар такава да не се предвижда. Даже князя има против неговата оставка. Март месец 80. Нека да използваме сега момента между другото и да чуем още едно мнение отново на Симеон Радев за правителството на Климент именно. Състави се нов временен кабинет под председателството на Климент, за когото се мислеше, че ще упражни помирително влияние върху партиите благодарение на своя духовен сан и с репутацията си на народен деец. Климент взе за свои колеги Начович и Греков, които управляваха по две министерства. На вътрешните работи беше назначен Тодор Икономов. Помирителният ефект, който се очакваше от новия кабинет, не се произведе. Климент показа пълна безпомощност в тази задача. Считаше себе си призван за велики дела и се сравняваше с Ришельо, с когото приликата му беше само в това, че и той, като прочутия френски държавник, бе калугер без религия и автор на една посредствена драма. Да, нека все пак да напомним за наши зрители, че става въпрос за Васил Друмев. Така, идва това правителство, временно го нарекохте вие. Не, това временно, то няма как, защото първият парламент е разпуснат по конституционно правомощие. Княза има това право наведнъж да се не съгласи, така да се каже, с мнението на народа, но втория път няма правото да завърне. Така че вторите избори са много важни. Резултатът, между другото, е почти идентичен. Това, което се избира за първото събрание като имена, се избира и за второто. И общо взето съотношението е същото. От 139 депутата, консерваторите са към 30-31 се движат в този поглед. Така че
никаква изненада няма. Така да се каже, това, което каза колегата Методиев, е много точно. Избирателят формира първите две множества в парламента, от тук и политиката. Така, вие казахте избирателят. Хайде сега да уточним как са се провеждали обаче тези избори. Ако слезем, как днес модерно се казва, на терен. Ако доставим едно такова ние имаме шанса, че на нашата среща е професор Палангурски, защото той издаде избори по Стамболийски една книга, в която успя да развенчае няколко мита. Аз само на два ще го помоля да се спра. Негова е по-нататъка задачата. Първо, безобразието с това какво се случва в секционната комисия с урната е традиция в българския живот до ден днешен, за жалост. И да не го приписваме на това време, а да мислим, че днеска не го правим. Моето впечатление е, че днеска го правим майче повече. Така. И това е дело на неговия научно-изследователски труд. И второто, ние имаме мажоритарна система. При мажоритарната система възможността да се получи политическа воля за партийна програма е минимална, защото се избират хора. По-популярните, тези, които имат повече атракция, които имат, ако щете, повече харизма, онези, които в крайна сметка може да са по-популисти. Един пример от мене. Тоест логично либералите Драган да са Цанков повече. казва през август 1879 в Габровската избирателна околия: ако ме изберете, няма да плащате данъци. И това какво е? На следващата година Драган Цанков продължава. По един чиф долови и 5 златни монети. И ако гласувате за консерваторите, ще ви направят роби, както в Румъния и Русия. Тоест, това е заплахата, ще въведат чокойство. Разбира се, никой на консерваторите по главата не минава подобно нещо. Добре, професор Палагурски, ако речем така, минали се на избори, след това минават други избори. Изреждат се консерватори, след това имаме две правителства на либерали. В крайна сметка, след тези избори, след тези общо първи 4 правителства, българина вече би трябвало да знае, че това са популистски лъжи. Тоест не би трябвало да се лъжи от тук нататък. Елементарна логика. Как ще знае? Невъзможно пак да се върнем от телевизията ли? Времето Да ги научават Не, той го изпитва на гърба си. Ако е човек изпитва на гърба си, няма да гласува, защото неговия вод 100% да е за тая партия, княза може да начи, когато се иска. Има право. Член 152. Те нямат много свободно време, работят по 12-15 часа на ден. Добре, значи избори са много недемократични. Вчера като е чул Драган Цанков, че ще сваля данъците, ми хубаво, след това Драган Цанков идва на власт. Не ги сваля данъците. Ще връща и турските отменени от руско време. Тук ситуацията, аз не случайно казвам... Това не е липса политическа култура. Конституция може да напишеш на бастуна си, но не да станеш конституционалист. Това е много труден. Много труден е този процес и няма какво да се крием. Ето, в първия парламент избирателите от сегашния град Елин Пилин избират, понеже разбират това разделение на властите, княза за депутат. Ако ги успокоя, това трябва да ви кажа, че 1981 година в Кутовица, сегашна Монтана, избраха руски император. Така че не дейте да... Сами бюлетините. Бюлетините се пишат сами. Това е, между другото, ние не си подаваме обаче сметка колко трудно това е нещо да се направи. Изборната система е така направена. В една околие имате едно изборно място. И там събирате хората от 25-30 км в радиус и ги транспортирате до това място. И трябва да съберете, да забележете 25% от избирателите, за да бъдат изборите признати и легитимни първия път. Тоест да съберете от 40 000 души околия 10 000 човек. Това си е логистичен ужас. Дори и сега. Представете си в тази липса на пътища и на... Кой може да ги закара, освен стражари? А какво значи сами са пишели бюлетини? Бюлетините се пишат, всеки че носи бюлетината сам. Тоест на хартията спишеш имената на тези, които избират. Нали имало много неграмотни хора? Точно тук вече е работата на политическите... Ето за тук, затова либералите печелят. Либералите имат хора навсякъде, така да се каже, те разчитат основно на учителството, разчитат на свещеничеството и на малкото грамотни хора, които са по села, които са най-важните хора, защото те водят със себе си избиратели. Защото в една околие обикновено околийския център, да кажем, 3-4-5 хиляди души, останалите 40 са пръснати в няколко села. Даже има и села по-големи от околийския център на места. Примерно в Транско и къде. На пасивността на консерваторите в окръжното на МВР при Климент се казва:
Правителството не предлага свои кандидати, но гарантира, че изборите ще бъдат свободни. Тъй, че има изключение. Климент прави всичко възможно и тандема с Икономов като вътрешен министър изборите да бъдат свободни и те наистина са честни избори, тези за второ Народно събрание. Така че тук малко представлява манджата Симеон Радев. Той е пристрастен, всички знаем това. За него. Няколко думи за Тодор Икономов. Да. Това е една великолепна личност. Това е фигура от много висок ранг на ум, на морал, на познание за българската действителност, вътрешен министър в това правителство на Климент, човека, който изнася дебата за Сената, човека, който ще укрепи режима на пълномощията през Държавния съд. Това е строител. Това е истински строител на нова държава. Тези хора са познати. Тези хора са знаели какво правят наистина. И той е възрожденски деятел. Има от Възраждането. И от тук трябва да ви кажа, че да се върна към темата за избирателя. Той трудно се възпитава. Той трябва поне четвърт век. Това като английската ливада. Да забравяйте, че 901 година България гласува в 400 избирателни гнезда. Цялата. Това са секциите сигурно на един комплекс софийски. Защо? Защото няма повече народни учители, които да водят протокола. И повече съдии, които да бъдат председатели на комисии, да гарантират, че комисията работи и функционира. Тоест това не е елита, защото толкова сме грамотни. Няма нищо страшно в това. Мисля, че в лондонските околи са били по-грамотни. Да, разбира се. Може ли една реплика именно в чисто психологически план? Това, което коментираме либералите, винаги ще... Тогава имайте... В това историческо време винаги ще имат количествените измерения, защото за разлика от консерваторите, за които всички сме едини, че са високо образовани, с чуждо образование, интелигенцията е по-инертна от тези, които имат по-ниско образование. Не искам никого да обиждам, но по това време либералите са по-действени, по-прагматични, докато консерваторите, прав е колегата Методиев, че те са всъщност истинските строители, защото те гарантират и дават базата за надграждането на държавата. Държавата е сложен организъм. Те не могат да се правят от либералите, които пък имат възможността мрежата и системата да организират гласовете. И в случая се получава това разделение естествено между интелигенция и народ, да използвам този общ термин, за да се получи тази симбиоза, която ние в момента коментираме и говорим с гордост и за строители на съвременните строители на България и за тези, които всъщност ограмотяват и дават възможност за създаване на база на опит в избирателната система. Изключително ясно и точно казано. Има много резон в това, което споменахте. Въпрос имаше. Добър вечер. Емилия Илиева, Софийски университет Свети Климент Охридски. Бих искала да попитам какъв е бил принципът за избор на управници, след като те изобщо не са имали някакви лидерски качества и опит. Управници на какво ниво? По места или за правителство говорим? За правителството. Току-що мисля, че всички бяха единодушни за обратното. Имаме хора с управленски опит. Това са всички митрополити, примерно. Някои от тях, разбира се, по-добре са се справили. Някои, които се проявили по време на руското окупационно управление, и Петко Кралев един от тях, тогава мъзгава звездата. Така че има опит, не е много дълъг, но няма как след такъв Димитър Петков е писар. Самболов работи в общинското управление. Няма откъде да го имат този опит. Максимум, на който те могат да управляват при липса на държава е едно училище. Повечето от тях, например, учителите от Габровската гимназия са амблок в правителствата след освобождението, така да се каже. Логично е да нямат и опит. В това няма нищо страшно или... Това е естествен процес. Възстановява се една държава, някои са имали опит в рамките на Османската империя. Също са имали известен опит в различни... Но вие знаете, но нека да не забравяме, че... Нека да не забравяме и друго, че тези, които през османския период, говоря за Гърция и за Сърбия, се умяват от 1830 година политическа автономия и независимост, да натрупат опит, но най-интересното и аз лично се гордея с това, че България последната четвърт на 19-ти, особено след Съединението и началото на 20 век, успява така бързо да навакса това, което е изпуснал за тези десетилетия, че всъщност преди Балканските войни България била номер едно като балкански фактор, което означава, че въпрос на интелигенция. Това е прекрасно ваше обобщение, това са ви обобщителните думи. Действително това е едно ваше обобщение. Искам да чуя вашето обобщение и вашето след това. Искам да кажа две думи за един човек, който има и опит, има и авторитет и заслужава да го споменем. Това е Антим Първи. Той не е случайно избиране на двете събрания, първите за председател. Той има огромен авторитет с това, което прави, особено след Априлското въстание. С тази жертва, която принася, поста си, всички изгоди, които е имал,
препоръките, които даваме Албанов и на Драган Цанков, за да отидат в Европа, отказа да влезе в Велико събрание, защото падна в банята. Ще правим Това е истински държавен мъж. специален брой, така че чувствайте се поканен от сега. Нашето въобщане. Макар и с хаос, макар и неподготвени, някак си инстинктивно се градят като парламентаристи. Хора на своето време. Всякакви аршини, извадени от 20 до 21 век, трябва да бъдат премервани спрямо това време. Хората в Лондон, в Париж, в Кьолн, в София, в Русе са били хора с много по-ниска степен на образованост, с много по-малки представи за околния свят, защото наистина ние си мислим с представи от нашето време. Бележити българи, които са дали тласък на модерна европейска държава. Благодаря ви много. Както видяхте, за 55 минути едва успяхме да обхванем първите правителства, така че мислете му, мислете му какво ни чака от тук нататък. Всички се чувствайте поканени. Вероятно, мнозина от вас ще продължим и нататък в времето. Вие останете, драги зрители, с програмата на Българска национална телевизия. Тя ще продължи с документалния филм "Народен дом на терора". Аз искам само да ви кажа, че както вече разбрахте, това беше първия брой от поредица от предавания за българските правителства след освобождението, така че всичко тепърва продължава. Бъдете с нас и следващите понеделници.